Я кажи тата, тата, тата. Кажи тата. Искаме да вземем маст. Я го изправи. Само един път да го видите колко голям. Само. Абе, дигни, само да го дигни. Само го дигни лекичко. Айде. Издигни го така. Не мога повече. Айде бе, само го изправи така. Да стъти. Я го виж какъв е голям. Голям. Така. Голям. Я се обри, Тони. Тони. Айде иде. Тата. Да, тата. Кажи пак тата. Та. А мам ще кажеш ли амам? Амам, мама. Ам или мама? Кое от двете? Амам. Амам е по-важно от мама. Амам. Тонинка. Я. Тата. Тата. А баба? Баба ще кажеш ли баба? Баба. Баба ще кажеш ли баба? Баба ще няма какво да казвам. Такъв се характерен. Да. Баба. Я кажи пак баба. Баба. Сега мама стана. Баба. Мамо стана. Баба. Я кажи си амам. Тони. Амам. Папа ли Тони? Амам. Айде кажи амам. Тони. Амам. Тони. Цюлчица. Тони. Я удари на цюлчица. Тони. Още на цюлчица. Тони. Айде, Тони. На цюлчица. Още на цюлчица. Тони. Нещо по-интересно сега има. Как хочеш да ударе на камерата? Айде се това. Браво!